той трябва да положи славата на човека в праха на земята, да не се похвали никоя плът пред неговото присъствие. И той няма да ви подари успех, ако успехът ще ви развали, ще ви разруши. В Бог е всъщност нашият просперитет. И Библията ясно ни казва, че ако смиряваме сърцата си, той ще ни издигне. Добър вечер, още веднъж. Happy to be here. Много съм щастлив отново да бъда заедно с вас. Happy to have other things to share with you. И съм радостен, че имам други неща, които да споделя с вас тази вечер. I'm going to invite you again to kneel with me and we will ask. Искам да ви поканя и тази вечер да склоним колене, за да се помолим на нашия Господ. Heavenly Father. Отче наш, който си на небето. Lord, we look to you every moment of every day. Господи, към Теб поглеждаме във всеки един момент, всеки ден. We can't do anything without you. Няма начин да направим каквото и да било без Теб. We can make no claims. Не можем дори да претендираме за нищо. We come looking to you for mercy. И затова идваме при Теб за милост да молим. And that your Holy Spirit would be here this evening. А също и за Святия Твой Дух да бъде помежду ни тази вечер. That he would communicate with us. За да общува, за да ни говори. And we thank you in Jesus. И Ти благодарим в името на Исус. Амин. Амин. I have you turned in your Bibles to 1 Corinthians chapter 1. Каня ви да отворите Библиите си на първо послание към Коринтяните, първа глава. I shared with you this morning that I run every second day. Тази сутрин с вас поделих, че тичам през ден. For 8 kilometers. Около 8 километра. And when I run, I pray. И когато тренирам така, също време и се моля. One of the things that I pray for when I am running is humility. Едно от нещата, за които се моля докато тичам сутрин, е за смирение. Because I have come to realize. Защото стигам до момента да осъзная. The only person that God can use is the humble person. Че единственият човек, който Господ може да използва, е смиреният човек. And because there are so few humble people in the world. И понеже има толкова малко смирени хора в този свят. Actually accomplish very little of what he would like to do using his people. Бог всъщност може да осъществи много малко от онова, което би желал да осъществи, използвайки своя народ. Now I want to read verse 19. We're in 1 Corinthians chapter 1. We're looking at. Каня ви да прочетем 19 стих. Ние сме на 1 Коринтяни, първа глава. For it is written. Понеже е писано, I will destroy the wisdom of the wise and I will bring to nothing the understanding of the prudent. Аз ще унищожа мъдростта на мъдрите и разума на разумните ще доведа до нищо. Now when you first look at this verse, когато най-напред поглеждате към този текст, you would say in your mind that this is a terrible threat. Ще си кажете, хей, това е ужасна заплаха тук. But it really is not a terrible threat. От друга страна, не е толкова ужасна заплаха. It is a wonderful promise. А е всъщност чудно обещание. Ellen White asked a question one time. Елън Уайт задава въпрос веднъж. This is in Testimonies to Ministers, page 456. 256-та страничка от свидетелства към служителите. Her question was this. И нейният въпрос е следния. What is justification by faith? Какво е това оправдание чрез вяра? That's equal to asking what is salvation by faith. Това между впрочем е равносилно или равно на въпроса какво е спасението по вяра. And she answered the question herself. И тя след това отговаря на този въпрос. She said it is the work of God. Тя казва, това е дело на Бога. Whose work is it? Чие дело е? It is God's work to save us. Това е Божието дело да ни спаси. We cannot save ourselves. Ние не можем да се спасим сами. But
In order to save us, God has to do two things. Но за да ни спаси, Господ е нужно да извърши две неща. And the second thing that he has to do, и второто нещо, което той трябва да направи, is to do for us what we cannot do for ourselves. Според този цитат е да извърши за нас онова, което ние не можем да извършим за себе си. But he cannot do for us what we cannot do for ourselves unless he does the first thing. Но той не може да извърши за нас онова, което ние не можем да извършим за себе си преди да е направил първото нещо. Do you know what the first thing is? И знаете ли какво е то първото? He has to lay the glory of man in the dust. Според този цитат се казва, че той трябва да положи славата на човека в праха на земята. This is the work of God. Да сведе тази слава в праха на земята. И това е Божието дело. Because we compare ourselves among ourselves. Понеже ние се сравняваме постоянно един с други. And he turns out to be more good looking. И той, примерно, изглежда по-добре изглежда от мен. I am discouraged. И аз направо се сривам, обезкуражавам се. And if I turn out to be better looking, I am proud. А пък аз ако изглеждам по-добре от някой друг, аз се гордея. We don't know what beauty is anyway. Без това не знаем какво е истинската хубост. I think we are all ugly now. Мисля си, че всички сме достатъчно грознолати. Some people are not so ugly as others. Някои хора не са чак толкова, както други. Cursed is the man that trusts in man. Но проклет е човекът, казва Библията, който се уповава на човек. You know why? Знаете ли защо? Because the heart is deceitful above all. Защото сърцето на човек е измамно повече от всичко друго. Blessed is the man that trusts in God. Благословен е човекът, който се уповава на Бога. Why? И знаете ли защо? Because God is able to lay his glory in the dust. Защото Бог е способен да хвърли славата на човека, да я положи в земния прах. So that a man can think right. За да може човекът смирено да мисли правилно. So we can take our proper place under God and among ourselves. И след това да можем да заемем своето подходящо място под Божието водителство, а също и между останалите. So we can esteem other people better than ourselves. За да почнем да оценяваме другите по-добре от самите себе си. Now somebody will say, but what if I am as wise as Solomon? А някой тогава може да каже, какво ако аз пък съм толкова мъдър, какъвто, например, беше Соломон? Какво ако съм толкова силен, колкото беше и Самсон, например? What if I am as good-looking as David? Какво ако съм толкова добре изглеждащ, както Давид някой? What if I am as educated as Saul before he became Paul? Какво ако съм толкова образован, колкото, например, Савел, преди да стане Павел? Ah, friends, listen. Чуйте ме, приятели. God's blessing is not poured upon those who have great talent. Божието благословение не се излива в изобилие на тези, които имат велики таланти. As a matter of fact, the people with great talents, their talents is a threat to what God wants to do through them. На практика се получава, че за хората, които притежават велики таланти, обикновено тези таланти са заплаха за самите тях. Що се отнася до това, което Господ може да извърши чрез тях. Our wonderful talents, нашите чудесни таланти, the wonderful gifts that God has given to us, онези чудни дарове, с които Господ ни е надарил, make us trust in the gifts more than in the giver. Помагат, ни правят да започнем да се доверяваме на даровете повече, отколкото на дарителя. It is our weaknesses that make us look outside of ourselves for help. И всъщност нашата слабост ни подбужда да търсим сила някъде извън себе си. Go to 2 Corinthians chapter 12. Отворете, моля, на второ послание към Коринтяните, 12 глава. And we look at verse 10. 2 Коринтяни 12:10. This is the Apostle Paul. Тук отново апостол Павел говори. He says, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distresses for Christ's sake. Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения заради Христос. I tell you when I have this much trouble. Искам да ви кажа, че ако имам толкова много премеждия, както той описва тук, I have a hard time taking pleasure in it. Аз бих имал сложно време да намирам удоволствие във всичко това. But the apostle Paul understood something. Но апостол Павел е разбрал нещо всъщност. He understood what God was doing. Разбирал той онова, което Господ всъщност вършил за него. He was understanding that God was laying his glory in the dust. Той започнал да
схваща, че Господ Бог поставил неговата Павлова слава в праха на земята. Because God was wanting to use Paul. Защото Бог искал и купнял да използва Павел. Now you know the story of Paul, how much trouble he had. Вие със сигурност знаете историята на Павел, колко премеждия всъщност имал той. It would seem to me that nobody had so much trouble as the apostle Paul. На мен ми изглежда, че никой човек на земята не е имал толкова премеждия, колкото Павел. But who was used more than him? Но кой би е бил използван повече отколкото той? He almost wrote half of the New Testament. Той е написал почти половината от Новия Завет. At the end of verse 10 he says, и в края обаче на 10 стих казва, because when I am weak, then I am strong. След тези думи, защото когато съм слаб, тогава съм силен. When I sense my weakness, когато аз чувствам моята слабост. When I am in despair, когато съм в отчаяние. When I am discouraged, когато съм обезсърчен. When everything looks like it cannot possibly go right, когато всичко около мен изглежда така, че не е възможно да тръгне най-после в добрата посока. Then I know that it is time that God can work. Тогава зная, че е време, в което Господ може да работи. Because if he works a miracle, защото ако той извърши чудо, I will not think that I did it myself. Аз няма да считам, че аз съм го направил това нещо. Go back to 1 Corinthians chapter 1. До Първо Коринтияни, първа глава отново се връщаме. And we're going to start reading from verse 26. И ще започнем да четем от 26 стих. For you see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, and not many mighty, and not many noble are called. Понеже, братя, вие виждате какви сте призваните, че няма мнозина мъдри, нито мнозина силни, нито мнозина благородни според призваните. But God has chosen the foolish things of the world to confound the wise, and God has chosen the weak things of the world to confound the things that are mighty. Но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите, и Бог избра също немощните неща на света, за да посрами силните. And the base things of the world and the things which are despised has God chosen, yea, and the things that are not to bring to naught the things that are. Още и долните, презрените неща на света избра Бог, о да, и онези, които ги няма, за да унищожи тези, които ги има. So why does God use the foolish things of this world? Защо тогава Господ използва глупавите неща на този свят? Because when he uses them, защото когато ги използва, they will not take the glory to themselves. Те няма да поемат славата за нещичкото на самите себе си. They know that God had to work a miracle. Те ще знаят, че Господ е трябвало да извърши чудо, понеже сами не могат да направят нищо. Verse 29. И 29 стих казва, that no flesh shall glory in his presence. За да не се похвали никоя плът пред неговото присъствие. So turn now to 2 Chronicles. Отваряме заедно с вас сега на втора книга на летописите. 2 Chronicles chapter 7. Седма глава от втора книга на летописите. And hold this place for a little while I tell you a story. И задръжте на това място, докато ви разкажа история. Have you ever desired, втора летописи, седма глава. Have you ever desired to do something special? Някога желали ли сте да извършите нещо специално? To be someone special. Да бъдете някой специално. Have you ever desired to do great things? Да извършите нещичко велико. Have you ever desired to succeed brilliantly? Да успеете наистина велико да направите голямо нещичко. Have you ever desired to make your mark in this world? Желая ли сте просто да отбележите своето съществуване в този свят с нещо грандиозно? You know, maybe I'm speaking to the young men in the room. Може да говоря сега сигурно на по-младите мъже така в тази зала. It seems like we are ambitious when we are very young. Изглежда ни обикновено, че сме доста амбициозни, когато сме съвсем млади. And why not? И защо не? God wants to do great things using normal ordinary people. Бог желая да извърши големи, велики неща, използвайки нормални, обикновени хора. Now I've told you quite a bit, quite a lot about my own story since I have been here. Аз всъщност ви разказах доста от моя живот, от моите лични преживявания от времето, в което съм с вас. Tonight I would like to share my personal experience as a leader in supporting ministries. Днес тази вечер искам да ви разкажа личната си опитност като ръководител в тези
проекти на самоиздржка. Утрежащите проекти на самоиздржка. I have been in leadership in this work for 40 years. Бил съм в този, в тази работа или дело на служене повече от 40 години. I told you before I became a Seventh-day Adventist in September 1974. Станах с адвентист от седмия ден, 17 септември 1974. 8 months later I joined supporting ministry. След 18 месеца по-късно всъщност аз се приобщих към тези подкрепящи служения. I was a student for 2 years. Бях за 2 години обучаващ се. Then I was on staff for 1 year. После една година бях като служител, част от колектива. And then they made me the president. И после ме направиха президент на тази организация. I was 13 years old. Бях 30 годишен. Now this is kind of silly. Това изглежда малко I was a 3-year-old Adventist and I was the president of an institution. Не много мъдро, защото бях само 3 годишен вече като адвентист. Doesn't even make any sense. И вече ме направиха ръководител на цяла институция. Няма никакъв смисъл така нормално погледнато. But God took a slave out of the dungeon and made him the governor of Egypt. Но Бог от друга страна грабна един слуга, един роб от затвора и го направи управител на цял Египет. So God can do anything, right? Така че Господ може да направи всичко, нали? Well, when I became the president, когато станах президент в тази организация, I wanted to succeed greatly. О, аз исках наистина да успея, много да успея. I wanted to do really well. Исках наистина всичко точно да направя както трябва. And I found great inspiration in the other leaders of other institutions. И аз открих велико вдъхновение в другите ръководители на други различни проекти. There were some great men in those days. В тези дни наистина така, велики, благородни мъже имаше. I used to go to these conventions in different states and provinces. И аз посещавах всички тези различни конвенции и конференции в други щати. And I used to listen to the stories that these people would tell. И аз слушах историите и преживяванията, които тия хора разказваха. The souls that were being won. Душите, които печелеха за The money that was being raised. Парите, които Бог чрез тях така събираше за напредък на Евангелието. The institutions rising out of the ground. Институции, които от земята, от нищото се издигаха. These people seem to be invincible. За мен тия хора бяха invisible. Invincible. Невидими. Uh-huh. They seem to have great faith. Изглеждаха ми просто с огромна вяра. It appeared to me like they would be willing to sacrifice anything to serve God. На мен ми изглеждаше, че те са готови да пожертват всичко само и само да служат на хората в My sight, they were very, very successful. И в моите очи те бяха наистина много изключително успешни. And I wanted to be like them. Исках да бъда като тях. But I was definitely less than the least of all saints. Но наистина аз бях най-малкият от всичките малки свети. I was at this institution, Woodland Park Foundation. Ръководител бях на тази институция, Woodland Park фондация се нарича. Mm-hmm. For 8 years in all. 8 години. 5 years I was president. От които бях президент на тази организация. Всеки път, когато се събирахме за така работна среща, борд на директори. И предполагам, че и вие ги имате тук. Yeah, when you live and work in an institution like this, once a year you have board meetings. Когато живеете и работите в такава институция, поне веднъж годишно ги има тези срещи. And all the people that work in the institution begin to think, there will be change. И всички хора в институцията започват да си мислят, може би сега ще има някаква промяна. They're always hoping that there will be change for good. И те винаги се надяват, че ще има някаква промяна към по-добро. And in my case, и в моя случай, they were always hoping that they would change the president. Те винаги се надяваха, че най-после ще има промяна на президента. Now it's true. И наистина беше истина. And these people would come to me, they were my friends. Те тия хора идваха при мен, те всъщност бяха и мои приятели. They would say, we love you very much, brother. И казват, братко, ние наистина те обичаме много. But you're not a good president. Но ти не си добър президент. So we are going to recommend to the board that they put somebody else in as president. Така че ние ще препоръчаме на този комитет на борда на директорите някой друг да поставят президент, да знаеш. Every year, every year. Всяка година ми го повтаряха. It seemed like it was the
same thing. Изглеждащими одно и то же. And really, in my heart, I wanted them to succeed. И во моем сердце я наистина исках те да успеют. Because there's a lot of stress being the president of the institution. Защото достатъчно стрес има човек когато е президент на една такава институция. And it would be nice to throw off the stress. И би било прекрасно просто да хвърлиш, да съблечеш малко този стрес. Just cut some trees down. И просто да тръгнеш и да си режеш дърва или нещо обикновено, механично да правиш. But I had to tell them. И трябваше да им кажа. You know. When God makes a decision, знаете ли, им казах аз, когато Бог прави решение, He doesn't change easily. Той не се променя много лесно. Your chances are not very good. Вашите шансове не са толкова добри. And of course, their chances were never good. И разбира се, шансовете никога не бяха добри. Because they were never able to remove the president. Защото никога не можаха да премахнат президента. And they had to live with him another year. И трябваше още една година да живеят с него. Uh-huh. Well, eventually, after 5 years as president, в крайна сметка, след 5 годишен мандат като президент, всяка година го избират, I moved on. Аз преминах нататък. The stress became too much for me. Стресът беше прекалено голям за мен. I think I was going towards a nervous breakdown. Аз вече мисля, че бях тръгнал в посока на нервно изтощение. To the vice president. И аз предадох моята позиция на вице-президента. And I moved 4000 kilometers away. И аз се преместих 4000 километра надалеч. Then I became the Bible teacher at a place called Fountain View Academy. И тогава станах библейски преподавател в едно място, в един проект наречен Fountain View Academy. Слушали сте ги от песните сигурно. Yes, yes, in British Columbia. Да, в Британска Колумбия. But in 2 years I received the call to go to Africa. И след 2 години, докато бях там, получих призив, покана да ида в Африка. So our whole family moved to Africa. И нашето цяло семейство се премести в Африка. I was 1 year in Zambia, 2 years in Lesotho. Една година в Замбия, 2 години в Лесото. Then I was called back to Zambia to be the president of Riverside Farm Institute. И после ме поканиха обратно в Замбия за президент на Riverside Institute, един огромен проект там. Uh-huh. I was president there for about 6 years. Около 6 години бях ръководител, президент на тази институция. Now things went very well at Riverside Farm Institute. И нещата вървяха много добре там. Because I had some people working with me who were far more intelligent than me. По причина нещата вървяха много добре там, по причина че имах хора, с които работех, които бяха далеч по-интелигентни и разбиращи от мен. There was a man working under me who could make money anywhere. Имаше човек, който работеше под мен, който можеше да произвежда пари от нищото, където да се намира. Много добре е, когато имаш такъв способен мъж, който може да произвежда, да акумулира средства за една институция. Имаше също един друг човек, който също беше под мен, своеобразно казано, който би трябвало да бъде президент, си мислех аз. Yeah, but he was smart enough that he knew better than to be president. Но той беше достатъчно умен, да не се надига до там, а да си работи там, където е. It was better for him to control things from behind than from the front. За него беше добре да контролира нещата отдолу или отзад, зад завесата, отколкото официално. But he was a very good man, very good leader. Всъщност беше много добър лидер, много добър човек. And with these two men under me, I could not fail. И с тия двамата човека с мен, аз нямаше начин да се проваля. So if you ever are going to be a leader, така че ако някога въобще ви се налага да бъдете лидер, заобиколете се с най-добрите, най-качествените хора около вас от целия свят. И не се намесвайте в тяхната, да, техните разбирания, интелигентност. In the end, you will look good. Защото в крайна сметка всичко ваше, което правите, ще изглежда добре. After 3 years or 4, след около 3-4 години, there came a man to Riverside from France. Дойде един човек в Riverside, който дойде от Франция. And it was evident to everyone that this man was a real leader. И на всички им изглеждаше, че той човек, който дойде, е истински водач. He was choleric. Беше холерик по темперамент. Имаше така
визия сериозна. He was organized. Много добре организиран беше. He could sit down and write plans and organize everything for years in the future. Можеше да седне и да пише планове с години напред да нахвърля нещата както трябва. Everyone began to think, "Whoa, he should be the leader." И всеки един, когато той пристигна да работи с нас, започна да мисли: "Хей, той трябва да стане лидера." And I began to think the same way. И аз също започнах да мисля по същия начин. So we let him work with us for one year. И за една цяла година той работеше с нас. And then we came to a board meeting. И най-после дойде времето за борда на директори. And I fully expected that he would be president at the end of this board meeting. И аз напълно очаквах, че той ще бъде избран да бъде президент в края на тази работна среща. The board meeting lasted two long days. Тази среща, работна среща, трая за два дълги дни. And on the first day, и първия ден, it was pretty well decided that no, we would not have this man as the president. На първия ден беше много лесно, категорично решено, че този човек няма да бъде президент. But it was also decided that I was a very bad leader. Но също беше решено, че аз бях много лош ръководител. So we tried to find another leader. И се опитвахме в тия часове да намерим друг лидер. And we chose the one of the two men. И избрахме най-напред един от тия двамата, които бяха под мен, за които казах. And he said yes. И той каза да. But I must go in the bananas. Но той каза, аз трябва да отида в банановата гора, банани растат. И каза, отивам там, за да мога да говоря на Бога за това си решение. I think he was there too long and ate too many bananas. Аз мисля, че той беше там, се разхождаше прекалено много и изяде сигурно прекалено много банани. Because 3 hours later he came back. Защото 3 часа по-късно се върна. And he said, I have peace. И той каза, аз имам мир. I will not be the president. Няма да бъда президент. For 2 whole days. За цели 2 дни. I heard how bad the president I was. Аз чувах постоянно колко лош президент съм бил, за това и за онова. One time during the 2 days my wife came by. В един от тия моменти на тия 2 дни жена ми дойде също. She said, how is it going? И ме попита как вървят нещата, как върви? It is not going good. И аз си казах, въобще не върви добре. I might end up to be president again. И на мен ми изглежда, че може в крайна сметка отново да бъда президент. Well, she said, if you are the president, be the president. И така, ми вика, ако ти си наистина президент, дръж се, бъди президент. My wife could be the president. А, моята жена може да бъде президент, да. But I said, но аз казах, it is not my nature, I think. Не е мое, някакси, естеството ми не е това. Well, anyway. Както и да е. For 2 whole days. За 2 цели дни. I heard how terrible I was as a president. Слушах постоянно колко ужасен, колко неграмотен, колко лош бях като президент. But I was irreplaceable. Но от друга страна бях в състояние за незаменим, да. And after the second day. И след края на втория ден. Oh, it was after 9 o'clock, 10 o'clock at night. Сигурно вече беше 9-10 часа вечерта. Everybody left the boardroom. Всеки малко по малко напусна стаята за съвещание. Nobody said one word to me. Никой не ми каза дори една дума. Not even congratulations. Дори поздравления не ми казаха. Uh-huh. And I was left all alone. И ме оставиха самичък. I went to my office. Отидох си в офиса. And I wept. И аз плаках там. But you know. Но знаете ли? 5 minutes. 5 минути. 5 minutes. 5 минути. The Holy Spirit came down and he said something to me. Святият Дух дойде над мен и ми каза. And in 5 minutes I was as high as I had been low 5 minutes earlier. И след пет минути аз бях толкова на високо летях, колкото ниско бях преди тия 5 минути. God simply said. И Бог просто ми каза. I want you to be president. Искам ти да бъдеш президента. Uh-huh. And he encouraged me. И той ме насърчи за това. Well, eventually I did leave Africa. В крайна сметка аз напуснах Африка. 2-3 years later. 2-3 години по-късно. This was in 1997. Това беше в 97 година. I returned to Canada. Върнах се в Канада. And in very very soon. И много много скоро след това. I had 18 calls.
имах вече 18 покани къде да отида. 18 institutions wanted me to come and work with them. 18 институции ме зовяха да отида и да работя. So my wife and I began to travel from one place to another just to see what it is they were offering. И заедно с жена ми почнахме да пътуваме от едно място на друго, просто да видим какво предлагат, какво искат от нас. And in our travels we ended up at OCI headquarters. И в тия наши пътувания в крайна сметка се озовахме в главните офиси на OCI. Now they had not given me a call. Те не ме бяха поканили. We were only visiting them. Ние просто ги посещавахме. Kim Busel, who was going to be the next president of OCI. Kim Busel, който застъпваше като следващ президент в OCI. He was there and we had worked together for 10 years and I came to visit him. Аз просто отидох да го посетя. Бяхме работили вече 10 години заедно. But in a day or two he said, но след 1-2 дена, докато така бяхме заедно, той каза, why don't you stay here and work with me? Защо не вземеш да останеш тук и да работиш с мен? So I stayed there and worked with him. И аз останах да работя с него. And I was the president of OCI 1997. И в 97-та година вице-президент ми избраха на OCI. Now this is the best job in the world, by the way. Това, между прочим, е сигурно най-добрата работа в целия свят. Because I am not the president. Защото не съм президента. I don't have to worry about money. Не трябва да се безпокоя за пари. I don't have to worry about personnel problems. Не трябва да се безпокоя за работници, служители, персонал. I get to go to Bulgaria. Аз мога да пътувам и до България дори. And to China. И до Китай. And to и Нова Зеландия, everywhere in the world, и където и да е по този свят. I get to preach the word of God, и мога да проповядвам Божието Слово. I get to sit on boards, мога да стоя и стоя на съвети различни. And I don't have anything to worry about. И не нямам толкова тревоги. It is wonderful. Чудесна работа е. So I had this job for 6 years, I think. И мисля, че около 6 години имах тази работа, това служене. But about this time I received a call from Eden Valley in Colorado. Но някъде по това време получих призив от проекта Eden, Едемската долина, Eden Valley в Колорадо. They wanted me to become president of Eden Valley. Те много силно желаяха да ме вземат за президент на този проект. No. И аз им казах, о, не, не. But I made a mistake. Но аз направих една грешка. The man who was leaving asked me if I would pray about it. Човека, който напускаше президентския стол, там ми каза, ме помоли, ти все пак помоли се върху тази работа. Oh, I said, certainly I will pray about it, but I am not going to be the president. Аз казах, о, да, със сигурност ще се помоля, но да знаеш, няма да бъда президент. But you know that is a problem, huh? Знаете, че това е вече проблем. Because when I pray, I am serious. Защото когато се моля, аз съм сериозен. I cannot pray and play with God. Не мога да се моля и да си играя с Бога. So if I pray about it, и аз се молих, and he says, yes, I want you to go to Eden Valley. И ако той ми каже, да, аз искам да идеш в Eden Valley, then I am really in trouble. Аз тогава наистина съм в сериозен проблем. And that's what happened. И точно това и се случи. And I began to ask different leaders, и аз почнах дори да питам различни ръководители за мнения. Какво те мислят върху идеята, ако аз приема да отида да стана президент на Eden Valley? And everyone said no. Всеки един ми каза, не, не го прави, не го прави. You will not succeed. Ти няма да успееш там. You do not have the right talent. Ти нямаш правилните подходящите таланти за това. I knew they were right. А и аз знаех, че те са прави. I've known that all my life. Аз го знаех през целия си живот. Except for one thing. Освен за едно. God said, I want you to go to Eden Valley. А именно, че сам Бог ми каза, искам ти наистина да отидеш. Now we're going to pause. We're going to pause here for a minute. Искам тук за минутка да направим пауза. I want to establish a principle. И с вас да основем един принцип. What can God do? Какво може всъщност Бог да извърши? Uh-huh, that's right. Everything. Whatever you said is true. Everything. Everything. With God, all things are possible. С Бог всички неща са възможни. Is anything too hard for God? Има ли нещо прекалено сложно за Господа? No, he can do anything. Не, Той може да извърши всичко. Well, here's the next question. И ето го следващия въпрос. What can a man do without God? Какво може човек да направи без Бога?
Nothing. Jesus said, without me you can do nothing. Исус сам го каза, без мен вие не можете да извършите нищо. But what if the man is very qualified? Но какво ако пък човекът има много характеристики положителни, много квалификации? What if the man is naturally endowed with great talents? А какво ако човек естествено е надарен с велики способности? What if the man has or the woman has a master's degree or a doctorate? Какво ако, например, човекът, мъжът или жената имат мастерати, например, докторски степени? What if they have 50 years experience? И какво ако, например, имат 15 години, да речем, what if they are very charismatic? А какво ако са страшно харизматични? What if they could talk Eskimos into buying ice cubes? Какво ако... I couldn't get that one. You didn't get that one? Why are you laughing? Something was about Eskimos. Yeah. What if they could talk Eskimos into buying ice cubes? Какво ако биха могли да говорят на ескимоски език и да купуват купчета лед, да продават купчета лед на ескимосите? Те си имат достатъчно. According to the verse we just talked about, they can do nothing. Според текста, който точно преди малко казахме, тия хора, за които сега ги охарактеризирахме, не могат да направят нищо. Now that creates a problem in our heads. И в нашите глави това автоматично създава проблем. There are some people out there who can do great things and they don't even know God at all. Има хора там в света, които могат да извършат велики неща и въобще не познават Бог. Extremely successful people out there. How do we account for their great success? Изключително талантливи хора с успешни хора, как може да къде да поставим техния успех тогава? You know, that is a reality that is very difficult for very smart people to understand. И това е реалност, която е много сложна за разбиране дори от най-умните хора. People who are very capable. Хора, които са много способни. Accomplished people. Които са хора на успеха, хора, които искат да видят реално нещата се случват. Cannot understand that they need God. Не могат да схванат, че се нуждаят от Бог. But you need to know something. А вие трябва да знаете нещо. There is a difference between working in the world and working for God. Има разлика в това да работиш за света и да работиш за Бог. In the world, в този свят, a man succeeds according to his talent. Човек успява според способностите си, според талантите си. According to his education or according to his money, според своите пари или каквото и да било. В този свят. When you work for God, но когато работите в името на Бога, you only succeed by permission. Единствено успявате чрез позволение. Because God loves you. Защото Господ ви обича. And he will not give you success if the success will destroy you. И той няма да ви подари успех, ако успехът ще ви развали, ще ви разруши. In Christ Object Lessons 404. В Притчи Христови 404-та страница. God says this. Бог казва следното. Not in our learning. Не в нашето образование. Not in our position. Не в нашата позиция, положение в обществото. Not in our numbers. Не в нашата численост. Or our entrusted talents. Или пък в нашите доверени таланти. Not in the will of man is to be found the secret of success. Не в волята на човека да бъде открита тайната на успеха. Did you notice that the last phrase says there is a secret to success? Забелязахте ли, че в последната фраза се казва, че съществува тайна за успеха? But there's very, very few people who know what the secret is. Но много малко са хората всъщност, които схващат каква е тази тайна. Now I've already told you what the secret is. Аз всъщност вече ви казах каква е тя. Success is by permission. Успехът е чрез позволение. It's not according to your education. Той не идва в резултат на вашето образование. It's not according to who you know. Не идва в резултат на това какви връзки, кого познаваш ти. You know. Освен ако не е, разбира се, Бог. Success was never given based on what you have or who you are. Успехът никога не идва в резултат на това кой си ти или какво представляваш. Now, had you turned to 2 Chronicles chapter 7. Аз ви бях помолил на второ летописи 7 глава да отворим. This is the prayer of Solomon when he had finished building the temple. Това е молитвата на Соломон, който я отправи при завършването на строежа на храма. It is a wonderful memory verse. Това е изключителен стих за запаметяване. Verse 14. 14 стих. If my people which are called by my name shall humble themselves. Ако моят народ,
който се нарича с моето име, се смири. Remember, I said right at the beginning. Аз ви го казах в самото начало. Помните ли? The only people God can use is a humble person. Единствените хора, които Господ може да използва, са или е смирения човек. He could not use Israel unless they were humble. И той не може да използва Израел, освен ако те не са смирени. So what does it mean to be humble? Какво означава да са смирени? Is it having a poor self-image? Това е като да имаш беден така бедна самооценка ли? Is it feeling depressed? Това е като да се чувстваш постоянно депресиран ли? Is it being a doormat? Или да бъдеш where people wipe their feet? Да, хората да бъдат, да, като изтревалка за хората. Да, на хората. Being humble is taking our proper place under God. Да бъдеш смирен, това означава да заемеш подходящото си място под Божието ръководство. Being humble is realizing our nothingness without God. Да бъдеш смирен е да осъзнаваш постоянно своето нищожество, своето нищо под Божието ръководство. Being humble is not thinking more highly of ourselves than we should. Да бъдеш смирен е да не мислиш по-високо за себе си, отколкото би трябвало. Being humble is esteeming everyone else greater than ourselves. Да бъдеш смирен е да оценяваш всеки друг по-високо, отколкото самия себе си. Being humble is realizing our need of help from God. Да бъдеш смирен е да осъзнаваш постоянно своята нужда от Бог. Now if you look at the verse, и ако погледнете този текст, if my people which are called by my name shall humble themselves, ако моят народ, който се нарича с моето име, се смири, and then what he says in the verse, и после онова, което той казва в текста, proves who a humble man is. Доказва всъщност кой е смирения човек. Because a humble man does three things. Защото смирения човек върши три неща. It says, казва се там, he will pray, той се помоли, because he will be dependent upon God and not himself. Той се моли, защото не зависи на себе си, а зависи от Бог. He will seek his face. Той ще търси лицето му, Божието лице. That is to inquire of God every time he has a decision to make. Ще търси Божията воля всеки път, когато трябва да вземе някакво решение. He doesn't want to lean on his own understanding. Той не иска да се облегне на своя си разум, на своето разбиране за нещата. And then it says he will turn from his wicked way. И после се казва, че той ще се отвръща от своите нечестиви пътища. Let me read to you the quotation here. Нека ви прочета тук този цитат. Volume 3, 482, paragraph 2. Трети том на свидетелства, 482 страница. The Lord requires us to move with a humble dependence. Upon him. Господ изисква от нас да се движим напред със смирена зависимост единствено от Него. In God is our prosperity. В Бог е всъщност нашият просперитет. Now watch. И ето сега погледнете. Nothing can be done prosperously without the permission and blessing of God. Нищо не може да бъде извършено успешно без позволението и благословението на Бога. He can bless us. Той може да ни благослови, or he can turn his hand against us. Или може да обърне ръката си против нас. Now, which would you prefer? Кое от двете вие бихте избрали? Well, if you would prefer to be blessed, о, ако бихте избрали да бъдете благословени, then we need to learn to humble our hearts beneath the mighty hand of God. Тогава е нужно да се научим да смиряваме душите си пред могъщата ръка на Всемогъщия. And the Bible says if we humble our hearts, и Библията ясно ни казва, че ако смиряваме сърцата си, той ще ни издигне. If we are proud, ако ние сме горделиви, той ще ни свлече в праха. The rest of the verse, и края на текста казва, let's read the whole verse. Нека го прочетем целия всъщност. If my people which are called by my name shall humble themselves. Ако моят народ, който се нарича с моето име, they pray, they seek my face, they turn from their wicked way. И се помоли, потърси лицето ми и се отвърне от нечестивите си. Then notice what God does. Тогава забележете какво Господ ще направи. He hears from heaven, he forgives their sins and he heals their land. Тогава ще послушам от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята им. That's the condition and that's the promise. Това бяха условията и след това видяхме какви са обещанията. Now let me finish my story. И нека завърша тук моята история. I became the president of Eden Valley 13 years ago. Преди 13 години станах президент на Eden Valley, на Едемската долина. And I was president for 12 years. И бях там президент 12 години. When I first went there, the people were discouraged. Когато най-напред посетих това място, хората бяха
служители така доста обесърчени. Because nearly every department was in the red. Защото почти всяко един подотдел в проекта беше на червено постоянно. But within 6 months we were in the black. Но след 6 месеца само ние вече излязохме на плюс. Now it is not because I am a good businessman. То не беше по причина, че аз съм някакъв добър бизнесмен. Sometimes God blesses someone because they are crazy enough to go. Понякога Бог благославя някого просто защото човека е достатъчно луд, за да се покорява и да върви напред. And then I raised the wages for everyone. И аз после след това вдигнах и заплатите на всеки един. $100 a month for everyone 3 years in a row. С по $100 на месец за продължение на 3 години. So I had raised everyone's wages by $300 in 3 years. Тоест на месец по-мъничко ги вдигал по $100 за годишно. Тоест с по $300 след 3 години всеки имаше по-висока заплата. Everything was going very well. И всичко сравнително вървеше добре. Everything was going very well until I prayed a specific prayer. Всичко вървеше много добре до момента, в който се помолих с една специална молитва. And here is my prayer. И ето каква беше молитвата. I said, Lord, please glorify yourself at Eden Valley. Аз се молих така: Господи, прослави се Ти в Eden Valley. Now I knew God couldn't do that. Аз знаех, че Господ нямаше начин да го направи. Well, he couldn't do that unless he humbled me. Не, всъщност той нямаше начин да го направи, освен ако не ме смири мен. Unless he laid my glory in the dust. Освен ако не хвърли с моята лична слава в земния прах. I gave him permission to humble me. И аз му дадох позволение да ме смири. Do you know that Ellen White says never to do that? Вие знаете, че Елън Уайт казва никога да не го правите това. In the book Early Writings, page 120. В книгата Ранни произведения, 120 страница. She says, do not ask God to humble you. Ранни произведения, тя казва: не молете Бог, за да ви смири. Because it will be terrible in righteousness. Защото ще бъде ужасно това смирение в правда. And terrible is the rest of the story. И наистина ужасно е до края историята, която ще ви разкажа. As soon as I prayed this prayer, след като се молих с тази молитва и се помолих Той да ме смири, everything went south. Всичко тръгна надолу. We had an assisted living center. Имахме такъв център, където за помощници, подкрепящи, да. And it was always full. Беше винаги пълен с хора, с посетители. All of a sudden people began to die. Изведнъж хората започнаха да умират. And I could not replace them. И аз не можех да ги заменя с нови хора. Не можех да ги заменя. Празни места. We closed the education department. Затворихме школата, която имахме за образование. We closed the lifestyle center. Затворихме санаториума в продължение на цели 6 месеца. Everything closed down. Всичко малко по малко за да затваря врати. The education department collapsed. Колабира напълно образователния ни отдел. I had half of $1 million in the bank. И аз имах около $500 000 в банката ми стояха като запаси. And we got this idea in our head. И тази идея в главите ни дойде. That the A, B and C of education is agriculture. Че всъщност, както и Елън Уайт казва, А, Б, В на истинското образование е агрикултурата. And I had a farmer with me who said he was a very good farmer. И аз имах един фермер с мен по селско стопанство, който сам смяташе, че е много добър. So we spent a quarter of $1 million on farming equipment. И ние похарчихме, че да, 250 хиляди само на такова оборудване, различни селскостопански оборудване. And we were going to succeed big time. И ние вярвахме, че ще успеем. But we did not succeed big time. Но не, ние не успяхме. 2-3 years in a row I lost $100,000 a year. 2-3 години подред губихме по $100,000 на година. My crackerjack farmer was not very good. Нашият специалист фермер всъщност не беше чак толкова добър. Now I am broke. И аз съм разорен, банкрутиран. How do you think? И лично и като проект говоря. How do you think I was feeling? Как мислите, че се чувствах това? Now I had become a total failure. Сега вече наистина заприличах на пълен провал.
I used to pray 1 hour every morning. Обикновено по-рано се молих по един час на всяка сутрин. Now I was praying 1 hour every morning. И сега пак се молих по един час на сутрин. My wife was in Africa. Но жена ми вече беше в Африка. So at lunchtime I would eat quickly and I would save half an hour so I could pray. И на обяд аз обикновено хапвах по-бързо и още половин час отделях време пак да отида да се моля. And every night I would go up the mountain. И всяка вечер отивам горе на хълма. We are living in the Rocky Mountains. Тези Rocky Mountains или планините. Без значение дали е лято, зима, дали е светло или тъмно. I would go up the mountain. Отивах горе на планината. 2 часа и половина аз ще умолявам, ще моля Бога. He had dragged my glory in the dust. Той наистина беше хвърлил моята слава в праха. One thing I learned. Тринал и едно нещичко научих. I had become a total incompetent. Аз съм станал наистина напълно некомпетентен. A total failure. Пълно пълен провал. But God did not have to make me an incompetent. Но Бог нямаше желание да ме направи некомпетентен. I was always an incompetent. Аз всъщност винаги съм бил некомпетентен. If at any time I looked good, ако в каквото и да било време назад съм изглеждал добре, it was because God was supporting me. То е било по причина, че Бог ме е подкрепял. All he had to do to humble me was to withdraw from me. Всичко, което на него му се налагаше, за да ме смири, беше просто да се оттегли от мен. And to leave me to myself. И да ме остави на самия себе си. Let me read you something very important for everyone. Нека ви прочета нещо много важно за всеки един от нас. This is Faith and Works 146 paragraph. 146-та страница от Вяра и дела. When God lets a man have his own way, когато Бог позволи на човека да си кара по своя си път, it is the darkest hour of his life. Това е най-тъмният час от неговия живот. Do you like to have your own way? Вие искате ли да си карате по своя си път? Have you ever met people who must have their own way? Срещали ли сте такива хора, които трябва да карат само по техния начин, само по своя си път, които се борят за всеки един само да направят нещата както те си искат? If God lets a man have his own way, it is the darkest hour. Казва се там, ако Бог позволи на човека да върши нещата по своя си начин, както той само си иска, настъпва най-тъмния час за този човек. Знаете ли защо? Because we are broken. Защото ние сме съкрушени. We are damaged by sin. Ние сме развалени от греха. If I get my own way, I will destroy myself. И ако аз тръгна по своя си начин, аз напълно бих разрушил себе си. Those of you who are parents here. И онези от вас, които са родители тук. Do you have children who like to have their own way? Имате ли деца, които имат желание да си имат своя Children are born wanting to have their own way. Децата се раждат с желание всичко да става по техния начин. They will throw tantrums and they will manipulate. Манипулират и грешат всичко, какво ли не правят, само нещата по техния начин да стават. Well, if you love your children, о, ако обичате вашите деца, you cannot give them to have their own way. Не може да ги оставите да имат техния си начин. Because it will be the darkest hour защото of their life. Това ще бъде най-тъмния час и за техния живот. Think of this quotation. Да, мислете за този цитат. Нуждаем се от него. I know what it means to have my own way. Аз знам какво означава да имам своя си път, своя си начин. И не искам да имам своя си път. I want God's way. Искам Божия начин. Let me finish the story. И нека довърша моята история тук. Now we are in 2008. Стигнали сме до 2008 година. Do you know what happened in 2008? Вие знаете сигурно какво се случи в 2008 година. Ага. Financial breakdown. The economy crashed. Економиката in 2008. Се срина в 2008 година. But before it crashed, но преди това да се случи, I called my board together. Призовах нашия борд на директори. And I asked my board for permission to borrow $150,000 from the bank. И аз помолих ръководителите в нашия борд на директорите да взема дълг от 150 хиляди. Ако вие бяхте един от тези членове на този борд, какво щяхте да отговорите? But the board said yes. Но в крайна сметка този борд каза да. Borrow the money.
Хайде добре, иди тогава. If you cannot pay it back. И вземи ги в дълг, вземи кредит. We will sell Eden Valley and pay back the bank and ако не можеш, ако не успееш после да ги върнеш, продаваме цялата собственост на проекта, so borrowed, връщаме парите в банката и край. I borrowed $150,000. И аз взех кредит 150 000. I put $30,000 aside to make payments on the rest. 30 000 поставих на страни, от които щях да почна да плащам вноските. And then the economy crashed in September. И тогава точно се срина икономиката в септември. My economy was crashed. Моята икономика беше срината. Now the world economy was crashed. И сега и световната икономика се срина. All the economies were crashed. Всички икономики се сринаха. Do you see that God has a sense of humor? Не виждате ли, че Бог някакси има и чувство на хумор в цялата тази ситуация? It wasn't very funny for some people. Да, за някои хора като мен не беше толкова смешно тогава. But let me tell you something. Но нека ви кажа нещо. God makes it as bad as he can make it bad. Бог го допуска да стане толкова лошо и сложно, колкото е възможно наистина да стане лошо и сложно. So that when he works a miracle, за да може когато после извърши чудото, nobody can say I did this. Никой да не каже аз го направих това. So now the economy is crashed all over the world. Сега икономиката е срината по целия свят. There is no more hope for me. Вече и за мен нямаше никаква надежда. One of my board members called me up. Един от членовите на нашия борд на директорите ми извика и каза: She said, why don't you write a letter and send it to 1000 people? И тя ми каза следното: защо не седнеш да напишеш едно писмо и да го изпратиш до 1000 души, например? I said I do that all the time. И аз им казах, ама ние това го правим постоянно. Do it again. И тя каза: вземи го направи отново. So I wrote a letter. И аз седнах и написах едно and писмо. And in the letter I wrote, I am in trouble. И в писмото написах следното. I need your help. Аз съм наистина в огромен проблем. Аз се нуждая от вашата помощ. I described the trouble. Описах целият проблем с проекта. And I described the help I needed. Описах помощта, от която се нуждаем. And $250,000 came back from this letter. И не може да се представите от това писмо. 250 000 долара дарения получихме обратно. I paid back the bank. Аз платих обратно на банката and I had $90,000 to work with. И ни останаха около 90 000 долара, с които да работим. All of a sudden, the lifestyle center is full. И изведнъж санаториума се напълни с хора. But in January, it was empty again. Но в януари отново се поизпразни. This, yeah, January. So, I had my executive committee. И ние събрахме нашия изпълнителен съвет. I said I have an idea. И им казах, имам идея. Why don't we invite Jim Gilley of 3ABN? He has heart trouble. Защо не вземем да поканим този Джим Гили, който е служител в телевизията 3ABN? Той има някакви сърдечни проблеми. And we will invite C.A. Murray. He has prostate cancer. И C.A. Murray, някой друг служител, който има рак на простата. And we will give them free lifestyle session. И да им подарим по една безплатна сесия при нас, да изкарат заедно. And the executive committee said no. И изпълнителният ми комитет каза: о, не. How can we give two people free lifestyle session when there's 100 people that works at 3ABN? Как е възможно на двама души да дадем безплатно платна програма, когато те са 100 души поне, които работят в тази телевизия? We give it to everyone or we give it to no one. Или даваме на всички, или не даваме на никой. I thought, we are going to lose our shirts. И аз си казах, ние ще си изгубим ризите на гърба. So I wrote a letter to 3ABN. И написах тогава едно писмо до телевизията 3ABN. And I said everyone at 3ABN can come to Eden Valley for lifestyle session on a donation basis. I changed it. И в писмото написах така: всеки един служител от телевизията 3ABN е поканен, ако има желание, да дойде да изкара по една сесия в нашия проект на основание, на доброволно основание, да. Now the first one to come. Или на дарения, колкото пожелаем. The first one to come was C.A. Murray. И всъщност първият, който дойде, беше този C.A. Murray. In 3 weeks his cancer was gone. След 3 седмици неговият рак беше изчезнал. So he went on television and he told everyone listening to 3ABN that he'd been healed of cancer at Eden Valley. И той отишъл пред телевизията 3ABN и си разказа историята, че е бил излекуван от рак в Eden Valley. And at least 60 people came from 3ABN and did for a whole year. И разбира се, поне 60 души след това идваха в следващите няколко
месеца вследствие на това предаване. These are not wealthy people. И това не бяха някакви богати хора. They're all very poor people. Това бяха все бедни хора. But we never lost any money. Но мога да ви кажа, че ние никога не изгубихме никакви пари от това. Then they did a documentary of Eden Valley and put it on TV. После те взеха и направиха един документален филм за целия ни проект и го поставяха на телевизията им. Three interviews at 3 AM. И после три интервюта направиха с нас пак and, за тяхна телевизия. И телефона при нас започна да звъни. People began to come. И хора започнаха да идват. In the fall of that year, a young man came to us. He was 20 years old. Един млад човек дойде при нас, който беше 20 годишен някъде. He had cancer in his face. Имаше рак на лицето си тук. He died. И той умря. But we became friends. Но ние преди това станахме приятели. And before he went home, и преди да се прибере от нас, he asked his mother, той помоли майка си. Do I have any money? Питал майка си, аз имам ли някакви пари? Yeah, 4 or 5 million, I think. И тя му каза, аз мисля 4 или 5 милиона нещо имаш в сметка. Now, if you were 20 years old and you had 5 million dollars, would you know it? Ако вие сте 20 годишен и имаш няколко милиона долара, щяхте ли да го знаете? This is a very wealthy family and he didn't know it. То беше едно изключително богато семейство и той въобще не го е било еня с други думи. So he said to his mother, не е знаел. Would you give Eden Valley $100,000? И той казал, не е ли възможно да дадем на Eden Valley поне 100 000 долара? And right away she wrote a check for $100,000. И тя веднага написала един чек за 100 000 долара. Then he went home to die. И после той се прибрал в But before he died, he asked his father if I could preach at his funeral. И преди да умре всъщност той помолил баща си, ако аз мога да проповядвам по време на неговото погребение. So the father asked me to preach at his funeral. И баща му наистина по-късно, когато той почина, момчето ми се обади и ме покани да проповядвам на погребението. And he gave me another $100,000. И когато отидох, той наистина още 100 000 долара ми даде тогава. One year later, една година по-късно, this is not a Seventh-day Adventist. Това между впрочем не са адвентисти от Седмия ден. And I really don't know the man. И аз наистина не познавах и не познавам този човек. I've seen him twice in my life. Два пъти съм го виждал сам в живота си. И той въобще не говори с мен. One year later, една година по-късно, he wrote me a check for $1 million. Той ни изпрати чек за 1 000 000 долара. Now you remember the story of Job, right? Вие сигурно помните историята на Йов, нали? What did Job lose? Какво изгуби Йов? Everything. What did God give Job at the end of the story? Какво всъщност даде Бог на Йов в края на историята? Double what he had lost. Двойно от всичко, което беше изгубил. And God did the same thing for me. И знаете ли, Бог извърши същото нещо и за мен. But there is a difference between Job and me. Но всъщност имаше и разлика между Йов и мен. Job did not know what was going on. Бог не знаеше, Йов не знаеше през какво преминава. He had nothing to do with anything. Той всъщност не му беше ясно защо всичко това се случва. But I knew what was going on. Но аз знаех защо това се случва. It was my fault. Защото беше моя вина. Many bad decisions. Множество лоши, неправилни решения. I asked God to humble me. И аз в крайна сметка бях молил Бог да ме смири. You see how gracious God is? Виждате ли всъщност колко великодушен е Господ? If I was God, I would have said it is your fault. You made your bed, you sleep in it. Ако аз бях Бог, щях да кажа, да, това си е твоя вината, твоя грехът е, ти си оправил леглото си, сега спи на него. But no, God is very good. Но не, Бог е толкова добър. And then he sent me the best staff I've ever had. И после Господ ми изпрати най-добрите колеги, които някога съм имал. And he's been heaping honor upon honor upon my forehead. И той изливаше почести върху нас. Now someone will say, wow. И някой би казал, о, you must be a good leader. Сигурно си много добър лидер. President of Eden Valley. Президент на Eden Valley. President of ASI. Президент доскоро на ООН. Chairman of OCI and ASI and other institutions. И да, вице-президент на OCI и на различни други. I get to travel all over the world and preach the gospel. Аз трябва да проповядвам по целия свят и да проповядвам Евангелието. Пътувам. But no friends, I am not a good leader. Но мой приятел, не съм добър лидер. The dark truth is this. Тъмната истина на нещата е следната. I am an incompetent. Аз наистина съм некомпетентен.
But when this incompetent humbles himself, но когато тази некомпетентност ме смирява, and prays, и тази некомпетентност and се моли, God's face, и тази некомпетентност търси Божието лице, и се обръща от злите си пътища, then Jesus, who went to the cross with my incompetence, тогава Исус, който отиде на кръста с моята некомпетентност и слабост, he turns around and he hears my prayer. Той се обръща към мен и чува молитвата ми. He forgives my sins. Прощава греховете ми. And he fixes my messes. И оправя моите бъркотии. This is the God we serve. Ето това е Богът, на когото служим. Do you know that success is always on the far side of failure? Вие знаете ли, че успехът винаги е на другата страна на провала? It is always on the far side. Винаги е така, от другата страна на провала. Did you learn to walk the first time you tried? Вие научихте ли се да ходите първия път, когато тръгнахте? Did you learn to ride a bicycle the first time you tried? Или научихте ли се да карате колело първия път, когато седнахте на колело? Did you learn to swim the first time you tried? Или пък научихте ли се да плувате първия път, когато скочите във водата? What did you do the first time you tried that you succeeded? Какво се случи първия път, когато опитахте, че да сте успешни? Don't be afraid of failure. Не се плашете от провалите. Because it is the work of God. Защото те са Божие дело. To lay the glory of man in the dust. Да свали славата на човека в земния прах. So that he can do за да може да извърши чрез нас онова, което не би могъл да направи по друг начин. Isn't he good? Не е ли добър Господ? Yes. О, да. Shall we stand? Искате да се изправим за молитва? Heavenly Father, we look to you. Отче Небесни, ние към Тебе поглеждаме. Thank you for being our God. Благодарим Те, че си наш Господ. Thank you for knowing how to save us. Благодарим Те, че знаеш най-добре как да ни спасиш. Thank you for blessing us even though we don't deserve anything. Благодарим Те, че ни благославяш, въпреки че не заслужаваме нищо. We look forward to seeing you face to face. Ние гледаме напред с очакване да Те видим скоро лице в лице. In the meantime, bless everyone that is here. А междувременно молим Те, благослови всеки един, който е тук. And may you use everyone to your honor. И дано използваш Ти всеки един от нас за Твоя слава. Амин. Good night. Лека нощ на всички ви.